Добър вечер! Здравейте, приятели! Добре дошли на сцената на Терминал 1. Аз отново съм Петко Желязов, както обикновено. Днес започваме и откриваме нашият месец за мозъка. Мозъка не е безинтересна тема, предполагам, за повечето от вас. Все пак, дори ако щете проследиме исторически, голяма част от опитите на хората да се занимават с наука се така, основната им цел всъщност е била да опознаем човешкото състояние и по този начин да опознаем и самите себе си. мозъка остава една от големите мистерии за всички нас и за учените, разбира се. и но въпреки това, развитието на биотехнологиите, на невронауките ни показва доста обещаващи неща. Явно вървим в правилната посока. Сега един от интересните начини, по които ние се опитваме да разберем собственото си съзнание, е като се опитваме да го емулираме, да създадем по някакъв начин изкуствени системи, които да наподобяват нашият мозък или поне да, така, да се добре. приближат до изключителните способности на човешкото съзнание. Тези опити, разбира се, започват още от началото на 20 век. Няма нужда, предполагам, да споменавам имена. Между другото, искам си направя един бърз експеримент, ако позволите. Искам да разбера колко програмисти има в залата. Можете ли да дигнете ръце? Окей, okay, тук с техническия екип си направихме една закачка, в която той ми каза: а, нали, тъй като аз имах известни притеснения относно а, естеството на материята, за която ще говорим днес, тъй като аз преминах през няколко срещи с нашия гост и трябва да ви кажа, че разбирането ми за невронните мрежи и за изкуствения интелект е на крайно рудиментарно ниво, при все, че изкарахме часове заедно. Бях успокоен от нашия технически човек, който каза, спокойно. Вика, тук видимо всички са програмисти, така че няма драма. Та се оказва, че поне половината от вас са е такива, което е супер! Тъй като отново темата, която ще дискутираме днес, на много от вас може да се стори, да се стори така доста, доста техническа, но едновременно с това е много осветляваща за това как тези системи работят. Казвам системи, но днес ще се фокусираме конкретно върху, върху един тип системи, а именно невронните мрежи, тъй като невронните мрежи в, така, в днешно време показват може би най-обещаващи резул, резултати и те вече биват имплементирани в така, комерциални и други технически решения, а и те до най-голяма степен се приближават и до това как нашия биологичен мозък всъщност работи. Затова фокусът ни днес е именно върху невронните мрежи, тъй като голяма част от алгоритмите, които вече са в обращение, включително в автономни автомобили, така, софтуер за разпознаване на изображения и проче и проче, се базират именно на невронните мрежи. Та ще се опитаме да погледнем в тази черна за много от нас котия и да се опитаме да разберем как качва, те работят. слушайте внимателно, защото то, както казах, ще е предизвикателство за всички вас. А, но докато слушате и ако възникнат някакви въпроси, разбира се, стандартният ни начин за задаване на въпроси е слайдо, sli.do, sli с хаштаг робот и аз ще се постарая да, така, да, предам вашите въпроси на нашия събеседник. Ще проведем дискусия с него. Няма да е презентация, но въпреки това ще имаме някои материали, на които ще можете да се насладите или да гледате с празен поглед, както аз през повечето време правих. Та. Нашият гост днес Александър Иванов. Александър е впечатляващ човек. Моите впечатления за часовете, с които прекарахме заедно, са. Не знам, аз обикновено се чувствам дилетант на сцената, но покрай него съвсем това, това чувство се умножи. А, той е носител на престижната стипендия Кристофър Уелч, която е била присъждана на забележете на трима Нобелови лауреати, така че стискаме пръсти, Сашо. И за тебе магистър по невронаука от, от, от Оксфорд и наскоро получава и докторска степен по системна и изчислителна невронаука в същия университет. Аплодисменти за Александър Иванов. Благодаря, <към> мерси за готиното представяне Петко и благодаря на всички, че сте дошли тук в тази петъчна вечер, т.е. четвъртъчна вечер. И а, да, ами да започваме, или? Аре да започваме, окей. Сега аз не знам колко успях да наплаша, да наплаша аудиторията, но наистина материята, в която ще се спуснем, е, е така доволно сложна. Въпреки това, ти разполагаш със способността да, да артикулираш тези сложни идеи по така доста разбираем начин. А, така че ти предлагам да започнем в началото, като аз вече, естествено, споменах, че а, а, тези алгоритми тези системи вече до голяма степен се прилагат. До някаква степен те са все още доста рудиментарни, нали, не са навлезли а, така много дълбоко в нашия живот, но всъщност какво е а, очакването ни, ти ако се гледаш в непосредственото ни бъдеще, виждаш ли ги като някакъв съществен елемент от, от, от нашето битие в, в бъдещето? Ами да, със сигурност. А, вече в доста места ги има, например в, както каза Петко, в а, колите Tesla, в, нали, който гледа Netflix или някакви други неща в препоръките за това какво би ни харесало наистина в медицината, насякъде, но но може би, нали, а, в най-близкото бъдеще нали, биха ни помогнали с някакви неща, където има много данни, които са налични и където тези неща биха могли да се автоматизират mm. и да не се правят нали, от хора. А в по-далечното бъдеще, нали, светия град, така да кажем, е Artificial General Intelligence, т.е. това да са алгоритми, които да могат да Правят доста различни неща, да не са фокусирани в една конкретна област или някакъв конкретен проблем, но мисля, че сме доста далеч от там. М -м -м. Но, но сигурност си имаше един цитат, между другото, който искам, искам да покажеш сега. Да. А, който, който общо взето а, показва чисто исторически колко подценяваме различните технологии в момента, в който ни се случва. Ти каза Netflix и прочее, Тия пример ясно ни показват. Аз като видя рекомендейшените на Netflix, казвам, не, нали, не работиш добре. включително и нали, така, софтуер за визуално, за визуално разпознаване също доста, на доста рудиментарно ниво. Но въпреки това, тук имаме цитат от кой е това? Ами това е Андрио Нг, както както да се произнася. И той е един от основателите на Coursera, който е един от най-големите вебсайтове за онлайн обучение. И също е работил в доста компании за изкуствен интелект в Силициевата, не Силиконовата долина. И той казва, че нали, както електричеството преди 100 години е тотално и фундаментално е променило нашия свят, така и изкуственият интелект ще трансформира нещата около нас. И според мен, нали, може би не електричеството, ми някакви други по-скорошни неща, като компютрите, и интернет да кажем в началото на 90-те години те все още са прекалено лимитирани приново за военни цели, за научни цели, докато сега дори баба ми прино ползва компютър и интернет на всеки дневна база. И наистина според мен е с изкуствения интелект. Нали, вече достигаме до някъде, но все още ни, ни предстоят доста неща, които да се случат и да на навлезе наистина масово в живота ни. Mm. Uh, да, в смисъл, ние казахме, че, че то е на някакво рудиментарно ниво, но uh, все пак виждаме и примери за неща, които са доста притеснителни. Виждаме алгоритми, които произвеждат продукти, които до сега смятахме, че са наш прерогатив. Говориме си за изкуство, текстове, музика и прочее. И uh, ние с теб решихме да покажем също с няколко примери и да тестваме публиката, доколко те ще могат да разпознаят. Да. кое е продукт на алгоритъм и кое не е. Тябва да Точно така, да. Значи, има едно нещо, което се нарича теста на Тюринг, което може би повечето от вас знаят. Или ако не знаят, ще кажа съвсем набързо. Нали, Алан Тюринг, човек, който е дешифрирал енигмата, един от създателите на компютъра, въобще е доста голям печага е бил. И а, той има така наречения тест на Тюринг, който ни, който нали, каза, кога един изкуствен интелект, кога е една машина, нали, може да се смята за истински интелигентна, когато може да заблуди някой човек в а, разговор или по някакъв друг начин, че а, нали, това, което той вижда, е създадено от друг човек, а не от машина, въпреки че той е създадено от машина или от някакъв алгоритъм. И в случая ще ви покажа няколко примера. Където нали, ще пробваме, доколко вие ще може да преминете теста, или доколко по-скоро алгоритмите, които са създали нещата, ще преминат теста. Значи, първото е. Два текста, които са на английски, извинявам се, нали, за Ако някой не, не говори. Така че прочетете ги двата и ми кажете според вас, кой е направен от а, изкуствен интелект и кой е направен от човек, нали, генериран или написан. И ще ви дам, може би, някакви 23 секунди. И после гласуваме. Чор, Аз, между е? другото, тотално се провалих в, в този тест, само да кажа. Окей, okay, нека да подходим по последния начин. Който мисли, че текст 1 е продукт на човек, нека да вдигне ръка. Добре, okay. да приемаме ли, че текст 2 за повечето от вас е продукт на изкуствен интелект? Не, а всъщност трябваше обратното да го задам въпроса, извинявам се. Значи текст 1 според голямото мнозинство е всъщност изкуствен интелект, а текст 2 е продукт на човека. Добре. Добре, дайте. Okay. ще направим още няколко примера и ще ви кажа накрая резултатите. Добре, това са две лица, кое според вас е снимка и нали истинско и кое е генерирано от изкуствен интелект. Нали, помислете за няколко секунди и пак ще гласуваме. Добре, кой, кой мисли, че лице едно е истински човек? Добре. А кой мисли, че лице две е истински човек? Значи повече хора го за лице две. Окей, добре, супер. И имаме още един пример, при да, да видим отговорите от теста. Това са такива картини. Картина едно, картина две. Според вас, нали, пак помислете, кое е генерирано от алгоритъм и нали, кое е направено от човек нарисувано пак ви дам няколко секунди да помислите и след това ще гласуваме. Добре, хората обсъждат. Добре, кой мисли, че картина едно е нарисувана от човек? Добре. А кой мисли, че картина две е нарисувана от човек? Добре, значи повечето хора са гласували за картина две. Добре, сега. Отговорите. па па, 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 па. Значи, Първите два текста и двата текста са генерирани от машина. Браво! Така че, някои от вас се провалиха или алгоритъмът е успя. Лице едно и лице две и двете са генерирани от алгоритъм. Но за разнообразие, в случая картина едно е нарисувана от човек, картина две е направена от алгоритъм. Mm -hmm. Добре. Едни значи. Да, след човек си мисли, нали, особено в що се отнася до лицата, аз отговорих по абсолютно еквивалентен начин. Между другото, лице две, поради присъщите на човека несъвършенства, реших, че това е истинска Uh, така физиономия, тъй като мазна кожа, неща. Акме, не, въобще, работа. Да, но също се оказва, че много, да, много, много заблуждаващо, включително и за картините. Едната е малко по-абстрактна, по или картина две da, в случая да. е по-абстрактната и ми се стори, че тя, по-скоро тя би била продукт на, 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 на човешкия мозък, но, уви. Да, О, ви. ами всъщност тук честно казано с сегашните модели в Instagram и в OnlyFans може и това да е истински човек, те <сък> доста, доста се барват, така че да, но както виждате не е много лесно да разпознаеме кое е направено от човек и кое е направено от алгоритъм, така че доста са напреднали нещата, защото mm. Петко може би в началото малко песимистично така ги описа, но а, може би да продължиме натам с... Защото когато човек вижда някакви такива неща или някакви други постижения, малко може да излезе като така наречената черна котия. Тоест, това е когато даваме някакъв е, входящ сигнал, получаваме някакъв резултат на края, но не знаем много-много какво се случва. Едва ли не е все едно като някаква магия. Само, че това, което искам да направим днес, е, може би, да, да видим всъщност, че това не е някаква магия, ами че има доста конкретни неща, които а, обославят свойствата на, на, тези алгоритми. Те не са чак толкова трудни, чак толкова страшни. И всъщност не е черна котия, ами може би по-скоро бяла котия, което значи, че всичко вътре е... Знаем точно какво е. Нали? В случая с алгоритмите те са много добре описани математически от гледна на точка на свойства. Знаеме нали, за всеки а, един компонент точно каква стойност има, какво представлява, но въпреки това дори за математиците може да е доста сложно нали, да се разбере поведението на някои от тези алгоритми и затова по-скоро може би аналогията е в сива котия. Тоест знаеме обекта как е описан математически и нали, на някакъв език за програмиране при Python или, или R, но реално не винаги може да разбереме напълно неговото поведение. Добре. А... Или може би да, да се върнем тук. Не не да се върнем тук, но а, начинът по който ми се ще да подходим и с теб е а, всъщност да направим следното нещо, да погледнем а, така, еволюционното развитие на това как се мисли всъщност, всъщност да, за, да. за, за, за изкуствения интелект и за машините, като започнем от най-ранната епоха. А, преди това, ти тук имаше и хубав слайд, който нали, трябва да направим едно ясно разграничение между, между различните видове. Изкуствена интелект говорим, но, но в последствие, а, нека да започнем от, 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 начал, от началата или да разгледаме чисто концептуално как се е променял начина по който ние сме мислили за това как машините могат да, да правят това, което искаме от тях да правят да, всъщност. Да. Така че, давай да продължаваме да видим. Да, ще направим като един такъв исторически обзор с, нали, защото ще почнем от по-лесното към по-трудното, което надявам се нали, да ни помогне и да разберем какви са връзките между биологичните неврони и биологичната нервна система и реално изкуствен интелект. Но нали, преди да започнем да да, да една, един такъв по-птичи поглед, защото нали, в това и в следващия слайд ще стане, защото според мен в момента доста такива термини са в пространството, нали, изкуствен интелект, машин learning, машинно самообучение, невронни мрежи, data science и може би за много хора тези неща са сравнително еквивалентни, но те всъщност са, могат да бъдат доста различни и е хубаво да имаме нали, идея какво се случва. Значи, изкуственият интелект, нали, най-общо казано това е, ако си представим Вен диаграма или матриошка, макар че са матриошките майна са много на мода, най, -нали, най, -нали, най -нали външния слой, най-общото нещо е така наречения изкуствен интелект, което нали, най-общо казано това е всякакви алгоритми, начини, по които може да направим интелигентни машини и програми, което включва невронните мрежи, но и много други неща. Под него е така наречения машин learning или машинно самообучение, в което това са такъв клас от алгоритми, които стават по-добри с наличието на повече данни. Тоест, когато им даваме повече картини, повече звук, повече каквото приемат, примерно данни за стоковата борса, те се представят по-добре, като това може да включва някакви много прости алгоритми, като приено линейна регресия и се стигна до някакви много сложни, като невронните мрежи. И нали, вече невронните мрежи и така наречения deep learning. Нали, deep learning са невронни мрежи, които имат много слоеве, нали, дълбоки. И всъщност, за да го поставиме и с data science, нали, вече казах горе-долу какво е изкуствен интелект, машинното самоучение и deep learning, невронните мрежи. Но Data Science може да включва а, апро, нали, а, способи от всяка една от тези неща, но и някои чисто математически и статистически концепции. Тоест, Data Science е прилагането на всичките изкуствен интелект, а, невронни мрежи, машинно самоучение, математика, статистика за решаването на някакви проблеми. Нали, Най-често това е свързано нещо с бизнес, прино как да си оптимизираме продажбите или някакви други неща, но може да е много различни работи. И тоест, това са нали, Data Science, невроните мрежи, машинното самообучение и изкуствения интелект. И тук има едно много готино комикше от XKCD, което може би някои от вас знаят. И нали, едното човече пита другото, това ли е твоята система за машинно самообучение? И той казва да, значи взимаш, взимаш датата, слагаш я в този куп от линейна алгебра и нали, събираш на другия край какво, -то се, какво -то се, получава. И той казва, ами какво, нали, получиш нещо грешно, еми просто го джуркаш още малко. Защото дори, дори да имаме добро математическо описание и алгоритмично, все пак много от тези неща в машинното самообучение, в Data Science, в всичките тези работи са все още доста емпирични и са малко на като чалъм, като занаят. Т.е. трябва да знаеш къде да пипнеш, къде да, кой параметър да усилиш, кой параметър да намалиш. И нали, не е още напълно разбрано. Просто исках да, защото за мен наистина е важно да знаем е какви са различните неща, защото има доста хайп, нали? изкуствен интелект, терминатора, Иван Мъск, не знам си какво си, но да, това е, нали? Изкуствен интелект, най-общо всичко, което ни помага да правиме така наречените някакви умни алгоритми. машин лърнинга са специфични алгоритми, които стават по-добри с наличието на повече данни, които може да бъдат тренирани. И невронните мрежи са такъв най-малката. Матриошка от а, това цялото нещо. И Data Science е приложението на всички тези неща, плюс някакви чисто математически и статистически концепции в а, някакъв практически аспект. Нали? Това е дете. Да. да, ние за Data Science, между другото, имахме <сък> цял месец посветен на Data Science, само го вметвам вмят, го. Ако искате да се върнете назад към нашите събития, трябва да има видеореференции вече някъде на предишните ни събития. А, та, така, по отношение на Data Science, да. Нататък. Да, Ами нататък продължаваме, защото наистина говорим главно за невронните мрежи, но все пак е честно и да кажем другата част от изкуствения интелект, която в момента не се развива чак толкова ново, което е така наречения символичен или символик AI и той има няколко главни направления, т.е. символичният изкуствен интелект, това са някакви по-абстрактни концепции, като например логика, използването на някакви Логически такива езици, а, нали, взимането на някакви когнитивни концепции, мисловни от човека и опита им те да бъдат направени в някакви алгоритми, но това не се базира чак толкова много на статистика и на практически данни, а е по-скоро нещо по-абстрактно. И може би най-успешното от така наречения символичен изкуствен интелект са експертните системи, а, където имаме някаква база данни и някакви правила в, в такъв. А, като алгоритъм, който взема правила, който някакъв експерт му казва. И след това има някакъв интерфейс, с който ъм, юзера, нали, може да взаимодейства и да получава някакви отговори. В смисъл това е един вид, нали, ъм, така малко преувеличена, просто база данни. но нали, Разбира се, е малко по-сложно от това, но горе-долу. Нали, това е най-успешният от тези символични изкуствени интелект. И може би най-големият успех на този тип изкуствен интелект е Диво на IBM, който успява да победи през 97 ма шампиона по шах Гари Каспаров, а, където нали, това е доста голям шок за света, защото шах е смятано за нещо, което е наистина доста човешко, доста изисква се креативност, интелект. Но всъщност, там а, правилата, по, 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 по които се играе, са доста компактни, могат да се напишат. Има някакъв Нали, има доста възможни ходове, но, но като цяло такъв brute force search с груба сила не е, не е чак толкова труден. Mm -hmm. И равно нали, това е най големи успех, като тази сим, символични изкуствен интелект доминира може би от 50-те до към края на 80-те, 90-те години, защото всъщност невронните мрежи и машин лърнинга малко са в а, маргинална позиция и всъщност може би в последните 20-30 години те наистина набират по-голяма популярност и стават доста по-широко застъпени. Да, да, интересното е между, другото, че в тая, в, тая, в тая сфера също имаш два ясно обособени а, лагера, макар и те да се вижда, че чисто, чисто във времето един е принадлежи на една епоха другия на другия. Нали, ако това е най-големия успех на, на, на символистите, не знам дали там ще си останат окей, okay, но се вижда и това е ясно разграничение между а, така речените рационалисти. Нали? Това са и движения в философията, включително а, на рационалистите и емпириците. И когато говорим за невронни мрежи, всъщност говориме за емпириците, за другия. За, за, за другия лагер, в крайна сметка, където а, основната идея е именно да се създадат системи, които не изискват да имаше този импут от, от човека. Эксперта, да. Дама нужда от експерта, Точно който така. да програмира нещо, да се създаде система, която да може да сама Точно, да, се, да. да се самообучава. Да. Същност, да, интересно, нали, своя за това, но а, има една друга игра, която е по-сложно чаха Go, където има толкова там е някакво просто астрономическо количество възможни ходове и възможни начини за игра. И всъщност, чак през 2016 създаваме алгоритъм, който е достатъчно добър, за да победи най-добрия играч на Go, Ли което е AlphaGo. А наскоро, нали, това е от Google DeepMind, която е дъщерната компания на Google, която се занимава с изкуствен интелект. А наскоро има и AlphaZero, което може да играе StarCraft, Шах, Go, всички тези игри. И той използва точно този подход на емпиристите, а не символичен изкуствен да. интелект. Така че може да кажем, че те горе-долу са спечелили битката, но Starcraft може да има завръщане. Старкрафт, Шах и Гов са игри от древността. да. Но и Старк... А, да. <сък> да. Добре, Давай да видим този сблъсък между тези две ами, концепции. Да, а да видим. само, само преди да, нали, да продължим да, да кажа каква е нали, историческия контекст много, набързо. Много на значи първи опит за невронни мрежи са през 43 та и имаме общ, общо взето такива те се наричат зими и възраждания, т.е. когато нещо става много модерно, популярно, но след това прино хората виждат, че реално то не може да донесе това, което е обещавало като плодове и хората се отчаиват и казват, ми, не, няма да се занимаваме с това. И просто има няколко такива нагоре-надолу, където хората са се вълдушевявали, след това им писва, след това пак се вълдушевяват и просто ще видиме как са се случвали тези неща. И реално с, този, с тази историческа спирала, парабола, ще видим и как постепенно стават по-сложни алгоритмите и нали, как са свързани с работата на мозъка. Значи най- най-първия такъв изкуствен неврон, нали, защото невронните мрежи са базирани и са вдъхновени от истинските биологични неврони. Значи може би да започнем с тях. Биологичният неврон има тяло, има така наречените и тези израстъци дендрити от гръцкото дендро с дърво, защото причина такива дървчета и има аксон, с който пращат сигнали. И това, което се случва е, че невроните получават е, входящ сигнал или от, или от други неврони, или от външната среда. Примерно невроните в ретината улавят фотони, невроните в окото улавят звукови и така нататък, но могат да бъдат и други неврони. Тоест, те получават от такъв входящия сигнал. В тялото се случват някакви изчисления, също и в дендритите, но тук, тук, тук е главно. И след това сигнала се праща по аксона до други неврони, или до мускули, или до желези, така нататък. И най първият модел работи горе-долу. Опитва се да направи една абстракция на неврона, като имаме някакъв сигнал. Х хик. Тук нали, не се притеснявайте за математиката, няма толкова значение, но има някакъв сигнал, които са, може да са електрическа активност от други неврони, може да са фотони, може да са звукови ни, няма значение, някакъв сигнал просто. И има някакви числа W, които, с които умножаваме сигнала, събираме всичко, нали, това е сигма, гръцката буква за, за, сума и получаваме едно число. И след това, това число го сравняваме с едно друго число, което е баяса и казваме по-голямо е, или е по-малко. Ако е по-голямо, неврона става активен, т.е. при е. единица. Ако е. Е е по-малко, неврона е неактивен и става 0, което в най-абстрактен формат пресъздава това, което прави неврона, защото неврона получава някакви сигнали и решава дали ще направи потенциална действия или не. Тоест, нали, това е най-най упостения вариант през 43-та на Макълах и Пит. Като казваш потенциално действие, това е въпрос на Action Potential, което буквално означава да стреля електрически сигнал и да активира така, да. Някакви, да. Някакви, някакви системи. Да, неврона да бъде активен. И всъщност сега ще видим едно клипче, където може би тези неща ще станат малко по-ясни. Където вече започваме да, да правим нали, най-простите невронни мрежи от а, този тип нали, опустени неврони. И това е сега въпросното клипче. Това е Франк Розенблат, който е бил психолог в Корнел и той през 58 година прави така наречения персептрон. И какво представлява той? Значи това е нашия неврон, за който ви казах, това са тялото, това са дендритите и той може да бъде активен или да не бъде активен. Тоест, може да си го мислите малко като единица или 0. Ето те нали показват в момента. И този неврон може да е свързан с няколко други неврона, с тези връзки. Това са така наречените W, това са коефициентите, които свързват този неврон с другите неврони. Коефициентите могат да бъдат положителни, когато връзката е а, възбуждаща, активираща и могат да бъдат отрицателни, когато връзката е инхибираща. Примерно, алкохола действа на габа рецепторите, които са инхибиращи. И в случая пресъздаваме нещо такова. Умножаваме сигнала по тези коефициенти от всеки един неврон и получаваме някакво число. Сравняваме това число с... Може би тук ще спра. Сравняваме това число с нашия праг, трешхолд, някакъв праг. И ако сме по-големи от, от прага, неврона става активен, ако не сме по-големи от прага, т.е. ако е нали, под, тогава неврона не е активен. И това нали, е най-простата невронна мрежа, която може да съществува. А този праг е всъщност нещото, което е. Тук е вече човешкия импут. Ние определяме какъв е прага, за да стреля или не. Така ли? Ами, всъщност човешкия. Човешката намеса, това са така наречените. Нали, това е един модел. Нали, от математическа и алгоритмична гледна точка, това е модел. И в случая нещата, които ние може да променяме, са тези коефициенти. Mm -hmm. т.е. може да си ги представите с едно, както е копчето на радиото, може да ги въртиме наляво-надясно и да определяме колко са силни. И както Петко каза, това е този байас, където определяме кога неврона да е активен. Но това, това, са, това са параметрите, които нали, може да се променят по този модел. Mm -hmm. И това, което се случва, е, че а, Розенблат из, използва тази невронна мрежа за разпознаването на различни изображения. Тоест, тук има едно кученце, което става на пиксели. И всеки един пиксел има някаква стойност между 0 и 1. Тоест, ако е 1 е бял, ако е 0 е черен. И може да си представите а, в началото тези, които бяха хикс, т.е. всяко едно от тези неща е един хикс, един а, input, един а, сигнал, който е свързан с а, нашия неврон. Тоест, в случая имаме един коефициент от пиксела към неврона. И в случая имаме а, матрица, или няма да споменавам. Да имаме просто картинка, която има 20 на 20 пиксела, Тоест, има общо 400 пиксела. И всеки един пиксел има едно число, с което го умножаваме, събираме накрая това, което се получава и го, и го даваме на неврона. И неврона решава дали ще бъде активен или не. В най-обобщен вариант. И, ето, виждате, това е просто буквално умножение на две неща. Не е много сложно и се получава някакво число и го сравняваме. В случая това е картинка, в случая неврона е активен. И това, което Розенблат е направил, се е опитал с. Той първо сканира някакви обекти, прави ги в тези, с тази ниска резолюция. И нали, това, което тук пример е с правоъгълници и с, с, с кръгчета. Нали? Неврона трябва да разпознае дали има правоъгълник или кръгче. Ако има кръгче, трябва да е 1, ако има правоъгълник, трябва да е 0. И това са така наречените weights или W, т.е. това са коефициентите, които свързват неврона с сигнала, който той получава. В случая, нали, всъщност, както той е тренирал този, тази най-първа и проста неврона мрежа, първоначално почва с всички коефициенти да са 0, т.е. не знаем нищо. И, на ни, неврона, образно казано, е много тъп. В смисъл нищо не знае. Просто всичко казва, че е, е кръг, че е правоъгълник. И това, което ще случи, всъщност, еми, да, дали ще може малко да превратиме, че... Мисля, че... Оп, да, малко назад. Още веднъж. И да, да клипчето до някъде малко по-напред. Не чак толкова. Тук, да. Тук е екстра. Да. Айде, няма да го пипам повече. <сък> <сък> да. И плей. Благодаря на колегите от апаратната. И всъщност това са, това са изображенията и как се, как се тренира този много прост модел. Започваме с първата картинка, която е правоъгълника. Тоест, ако е правоъгълник, трябва да е 0. И а, неврона, нали, пробва, 0. Окей, okay. нищо не пипаме. Втория 0. Окей, okay. нищо не пипаме. Третия правоъгълник. А, пак, ще, пак ще е 0, нищо, нищо, не пипаме. Върви ли още клипчето? Ще... Ли? Аха, окей, сега имаме такова. Това не, е, не, не, трябва да е 0. И това, което правим е, буквално копираме, стойностите на пикселите, ги правиме те да са коефициентите. Защото всеки коефициент е свързан с един пиксел. И това, което правим е, просто правиме пикселите да са равни на, на това, което сме направили. След това, ако не е правилно, изваждаме пикселите. И повтаряме тази процедура много пъти. Тоест, когато е правилно, взимаме, взимаме пикселите, когато не е правилно, ги, ги изваждаме. И получаваме някакви стоености за тези коефициенти. И всъщност може да бъде показано, че за някакви такива прости задачи, този алгоритъм е гарантиран да, да достигне до а, едно конкретно решение. А, и, нали в, и нали в случая това ще може да разграничи. Провогълници от, от кръгчета. Нали? Това може да се използва да се разграничат котки от кучета, мъж от жена, нали? някакви, някакви такива други. И върви ли още клипчето или е забило? Искаш ли, докато е забило, само искам да те прекъсна за секунда и да ми кажеш. Май, Да, да. Като казваш неврона, неврона прави това или неврона прави онова, как да си го представим това нещо в материалния свят? Какво е неврона в случая на, на, на този конкретен експеримент? Някакъв транзистор ли е? Какво е? Да, това е, това е много добър въпрос, защото на нали, опит и хората, като си мислят за, нали, както ни се казва събитието iHuman, iRobot, те сравняват, може би си мислят за сравняване на роботи на хардуер с човешкия мозък. Само че. Начина по който работи компютъра и по който работи мозъка е много различен, защото компютърът е дигитален, т.е. транзисторите са единици или нули, докато невроните са аналогови, т.е. те имат някакво поле, което може да има всякаква стойност. И всъщност, директното сравняване е не толкова между хардвер и хардвер, между компютър и мозък, а по-скоро между софтуер, т.е. изкуствен интелект и, а, и а, самия мозък и самата нервна система. Т.е. това нали, е важно да се каже, но. В случая, Розен Блат първо се опитал да го направи на компютър, но не му се е получило много лесно и реално това, което е направил, всяка, всеки един коефициент, който е свързан към един пиксел, е реално една жица и той чисто механично е ръчкал жиците и им е променил стойностите. Това е, както може да си представите, е доста трудоемко и, и доста сложно. И реално в случая, нали става въпрос за хардвер, но съвременните технологии, сравняваме предимно софтуер с това как работи мозъка, а не самия хардвер, защото той е доста, доста да, различен. то това е абсолютна необходимост, тъй като вече работиме с толкова много и hidden layers, и неврони, че няма те, материално да няма как да ги да. построим, буквално. Точно така. Mm -hmm. и а, реално а, по, по, това време, защото този персептрон наистина успява да разпознае мъж от жена, нали, да разпознае някакви други неща, и всъщност в Washington Post нали, казва, че така наречения ембрион на този а, нали, компютър, който е направил а, Розенблад, се очаква да, да говори, да ходи, да, да вижда, да, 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 да пише и даже да се размножава. И има някакъв наистина много голям хайп. Ако имаше по това време Facebook и Twitter, всички ще тяха да твитват и да ретвитват и да хаштагове да има, но реално нали, има този хайп но а, има няколко учени, след които и Марвин Мински, който е от символистите, защото този приятел Розенблат, той е от така наречените ем, емпирици. Нали? Те искат рано, дайте да видим око да види, ръка да пипне. т.е. какво може да построим, какво реално може да свършим. А другите Докато... жица не са виждали, нали? Те да. седят и мислят. В... Те си мислят Тибана. някакви да. такива да, абстрактни работи. <сък> и те наистина показват, че има някакви проблеми с този персептрон. Например, в логиката има един проблем, който се казва XOR, т.е. Когато имаме два сигнала, които може да са единица или нула, в XOR искаме да има, да има единица само когато единия сигнал е нула, другия е, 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 друг е единица или този е нула, другия е единица. Но не когато и двете са единици и не когато двете са нули. Само че този тип системи, примерно с този проблем, не могат да се справят. Защото мога да си го представите като такава линия, която трябва да сложим, така че да разделим а, нали, тези звездички, а, оранжевите от тези звездички. Нали. В случая това може да стане, но с този XOR проблем няма как да сложим линията, така че да, да, ги, да ги, разделим. И това нали, е някакъв проблем, който те казват, ето вижте, това е някакъв най-тъпия логически проблем, даже не може да го разрешиме. Нали, какво правим? Плюс това има и някакъв друг, има и, и други по-фундаментални проблеми. Нали, това е такава невронна мрежа, която да кажем се опитва да разпознава а, такива цифри. Тоест, в този слой, пак си ги представете, че всяко едно такова е, е едно пикселче. И накрая, невронната мрежа трябва да ни каже, това е някаква цифра от 0 до 9. И реално, нали, хората показват, че за да има смисъл тези невронни мрежи, те трябва да имат поне няколко слоя, за да правят нещо интересно. И всъщност, как реално може да научим тези коефициенти, ето тук, защото това са доста коефициенти. В смисъл вече говорим в порядъка на десетки хиляди. Очевидно не е практично някой да стои да ги ръчка с някакви жици. И нали, този труд, който излиза от Мински и неговите колеги, казват, еми ние, тези мрежи, не мога да ги научим нищо, аджибал апарат, да какъв е смисъла? Депресия, рязане на вени, въобще не стават нещата и това е когато се случва първата зима. Така казва се AI Winter, нали, първата зима на изкуствения интелект. Реално, защото хората се обезкуражават, че няма алгоритъм, който да ни помогне да научим някакви интересни неща. И първия пробив идва всъщност, когато някой излиза с концепцията за Hidden Layers. Така ли трябва да добавим допълнителни слова? Ами, за Hidden Layers, то се е знало и, и, и преди, по-скоро, нали, пробива е в така наречения, сега това ще го спра, когато Джефри Хинтън и неговите колеги през 86 та излизат с Back Propagation алгоритъма. Тоест, това е алгоритъм, който ни казва поне теоретично, по принцип, как биха могли тези невронни мрежи да се научат да правят някакви смислени неща. И реално, това, което става, нали, това е пак същата невронна мрежа, която разпознава цифрите. Тоест, това са пикселите, това са два, те се наричат hidden layers, т.е. скрити слоя, защото нали, това е входящия слой, това е крайния слой, където ни казва всъщност какво ни интересува, т.е. конкретна задачка. И по средата се случва магията, нали? интересните неща. И всъщност Джефри Хинтън разбира как може тези а, коефициенти тук да се напаснат, нали? което в най- а, такъв логически вариант. Нали? Това е forward propagation, това е back propagation, т.е. когато сигнала отива назад, не от тук на тук, а от тук на, от тук на сам, което ни позволява да изчислиме така наречените производни, нали няма много значение, и чрез тези производни ние може да променяме невронната мрежа, така че тя да се представя все по-добре и, и по-добре. И нали, тогава свършва тази първа зима, и има някакъв пак лек хайп и хаштагови и нали, ретвитване, защото хората си мислят, окей, сега вече нали, всичко е разрешено. И сега ще ви покажа Едно нещо, което е интересно, това е така, може да си го мислим като алфа версията на Тесла. Tesla, Tesla 1.0. Това е един алгоритъм, който се нарича Alvin, който е в е, една кола. Тоест, това, това е в е, Калифорния някъде. И това е една кола, която е свързана с камера. И камерата е свързана с една невронна мрежа, която сега ще видим как работи. То това всъщност е първият практически експеримент на това back propagation, за което Да, Това ли, да? е в е, реално време, нали? Mm. В случая. Uh, камерата, нали, тя е някаква ниска резолюция, пак имаме пиксели и всеки, всеки пиксел е един входящ сигнал. И uh, тези снимки, нали, това видео ще бъде свързано с невронната мрежа, т.е. това е input layer -а. А output леяра, нали, това което мрежата трябва да прави, е да казва на колата – зави много надясно, зави много наляво, зави леко надясно, зави леко, спри и така нататък. Това кои години става, извинявах? 80 и някое, не съм сигурен, но мисля, че е малко след 86. Ето вижте, значи това е хиден леяра с, с 4 неврона и това е output леера. Всяко едно от тези неврончета съответства на завъртане на волана, на някаква стойност и това което се случва е, че а, Алвин нали, получава тази картинка, пуска я през мрежата и казва примерно малко наляво, малко надясно. И реално нали, тази кола се движи. Но първо, за да се научи, трябва човек шофьор да я покара и нали, да, му, да му покаже как се случват нещата. Нали, да му е такъв като учител. И yeah. <laughs> в случая а, нали, това е в, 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 реално, в реално време как изглежда а, картината. Нали, това е как се променя невронната мрежа. И тук е това, което е интересно. Значи, тези, тези четири неврона, те са свързани първо с пикселите в картината и второ с а, крайния резултат, което е на къде да ходим. Дали наляво или, дали наляво, или, на, или, надясно. И понеже тези коефициенти на тези четири неврона, т.е. това са 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, са директно свързани с пикселите, ние може да ги визуализираме. И равно в началото, е някакво, да, смисъл, някаква глупост, някакви такива бели, бели, снежинки. И когато алгоритъма почва да се научава, коефициентите почва да придобиват някакъв по-смислен вид. В случая те почва да приемат силуета на, на пътя. И реално те му позволяват да, да види нали, дали е наляво, дали е надясно и тази невронна мрежа все пак да вземе някакви решения. Но единствения проблем е, че за да се правят тези изчисления, това е общо взето умножаване на някакви матрици, много матрици, много пъти в секунда. И всъщност, Back Propagation алгоритъма си работи окей, okay, но е прекалено бавен. И всъщност тази Tesla 1.0 се движи с между 1 и 2 км в час, защото по-бързо ще отрепе <coughs> хората. И реално, пак настъпва една лека Лека, лека зима, защото хората са, окей, okay, имаме Backpropagation алгоритъма, живота ще е по-лесен от песен, само че проблема е, че нямаме достатъчно силни компютри, които това нещо да го смятат достатъчно бързо и с достатъчно големи матрици, т.е. Тоест... Преди да минем обаче на там, да. аз искам да те върна и да те накарам да повториш. Добре. На някои неща. Искам отново да се върна на Backpropagation алгоритъма и, да, и, и, и отново да, да, да покажеш как всъщност този Outer Layer, какво той точно връща да. на хиден леерите, за да се настрои за да се настрои новата система. Аз лично не разбрах точно как работи процеса добре, на Добре, добре, разбира се. Да. А... Извинявайте хора, ако вие сте го разбрали, аз имам нужда от добре, допълнително. Само малко трябва, мисля, че трябва да се върна няколко пъти назад. Мисля, че първия слайд преди видеото би ти свършил работа в случая. А, да. Добра идея. А, добре. Обаче нещо май... Не се... А, е, ето, ето го е тук, да. да. Да, значи това, което се случва, Forward propagation -а е, нали, от гледна точка на, на невронната мрежа, започваме тук, т.е. ние даваме цифрата 9. Така. Всяко едно пикселче е един неврон тук, Тоест, това е входящ неврон или input, input, нали, в input layer, input неврон. Всеки един от тези неврони чете част от тази цифра. Точно така, Туда да. Окей. В okay. смисъл едно пикселче, примерно това пикселче ето този неврон. Това така. пикселче отговаря на ето, ето този неврон тук така. и така нататък. И тези коефициенти се умножават по някакви числа, които са тези уейтове и отиват в е, следващия слой. Това е първия скрит слой, hidden layer. След това абсолютно същото нещо се случва тук. Като тук нали, малка скоба е, че след този линейен процес, линейно означава, защото просто умножаваме числа по други числа и ги събираме, може да има някаква малка нелинейност, но ви нали няма да влизаме в детайли. И след това това се предава на следващия слой който пак по същия начин го дава на последния слой. Кой, който казва примерно, това е цифрата 9. Като тук е това, което е интересното, че това са числа между 0 и 1. И тези всичките числа се събират до едно. Тоест, това също ни казва колко е сигурно не само кое число е, а прино мрежата е 90% сигурна, че това е деветка. Прино 5% мисли, че е петица, защото има някакви сходни визуални свойства и при едно още 5% мисля, че е 3 и всички тези са 0. И Back Propagation алгоритъма ни казва в зависимост от това какво е казала невронната мрежа, mm -hmm. просто back, back Propagation алгоритъма е много ефективен начин да се изчислят производните, защото тук има някаква функция, която ни казва колко добре се справяме. Ако функцията е много висока, значи се справяме добре, ако е много малка се справяме много зле и реално производната ни казва как тези уейтове, тези коефициенти са свързани с а, функцията, която до нас не интересува последната. И равно Back Propagation алгоритъма просто бута сигнала назад и ни позволява да изчислим тези производни, които ни трябват за да. Промениме коефициентите тук по някакъв начин, така че мрежата да стане по-добра. За да го докараме до 9% в край. Това, така, Това да. което видяхме, видяхме, там там има един лаптоп, на който върви един подобен софтуер, който чиято цел е всъщност да разпознава обекти. Къде по-успешно, къде по-не, аз бях 50% човешко същество. Uh, но той точно на този принцип работи, нали така? Да, това е така наречения YOLO алгоритъм, you only look once, не live once. <laughs> И той точно използва такива невронни мрежи, но доста по-убемисти, нали, доста по-сложни, но... Backpropagation алгоритъма е, де факто алгоритъм, който се използва почти навсякъде. Почти навсякъде, почти yeah. да. А, между, между другото, може би трябваше да го кажем в началото, но може би след събитието, ако искате, може да отиде да си поиграете, да, да, да видите какви неща ще разпознава, като дръжте се прилично. Нали, много хора се изпушиха да правят глупости. А, но, да, е там на унази маса се намира това, където може да го тествате. Но това, което виждаме там, всъщност е продукт на това, че вече разполагава с изчислителна, може да го правиме по този начин, по който го правиме да, сега. Да. И всъщност ти за това искаше да говориш. Нали, че тук ограничения вече от към хардуера, нали така? Точно така, че смисъл, реално ал ал алгоритъмът вече е ясен, но проблема е, че нямаме достатъчно мощни компютри, т.е. Mm -hmm. сърцето иска, обаче физиката не позволява. <laughs> и реално, а, нали, това е Алвин, за който вече говорихме, Тук, да е малко така. И това е нали, втората зима, където хората са ми, то нали, има алгоритъма, ама ние нищо не можем да правим, дайте някакви други работи да правим. И въпреки това има хора, които нали, продължават да вярват и а, тук има едно много интересно развитие, защото това което ви го показах, това са така наречените персептрони, в случая това е MLP, Multilayer Layer Perceptron, но това е такъв просто а, алгоритъм, който има нали, неврони, които са в някакво слое, но те реално са свързани, всичките са, всеки са всеки, казва се fully, fully connected, напълно свързани. Докато тук се появява много интересната идея за така наречените конволюционни невронни мрежи, които заимстват от зрителната система. Защо? Защото, ако си представите, че това е ретината или някакво изображение, което ретината получава, в зрителната кора има така наречените прости клетки и сложни клетки. И всъщност няма нужда, няма нужда клетката да е свързана с всеки един пиксел, а реално тя може да има поле, зрително поле, което да е по някакъв начин но това зрително поле може да бъде приложено навсякъде едно и също. Примерно, ако имаме, ако имаме такова ченгел, че така линика, тя няма значение дали се намира тук или тук, тя пак е линика. И реално не ни, не ни трябват всичките тези а параметри, А можем доста да си спестим начина по, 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 нали, по който ги смятаме тези неща. Нали? Това е едното. И, и другото, което е, че има някакви полезни свойства, като това, това да ни позволяват нали, да няма значение къде е в картината, да разпознаваме един и същи обект. И реално, Ян Лекун и някои други човека нали, казват, аджиба, дайте това да го приложиме в а, нали, първо конволюцията, и след това е така наречения пулинг, къде, където. Uh, нещата от по, повече -по параметри стават по-малко. И това всъщност е някакъв голям успех, защото те а, uh, благодарение на тези конволюционни невронни мрежи успяват да разпознават чековете. Тоест, когато ходите в банк, то само вече почти не се използва чекове, но в 96 и година, когато си използва се използват все още чекове, вместо да ходиш и някаква там лелка, тук не е информация да ти ги пише, ги показваш на алгоритъма и той може да ги разпознае. Но, нали, това пак е в, по време на зимата. В смисъл, това е интересно, но пак за съжаление нямаме достатъчно данни първо и нямаме достатъчно изчислителна мощ, защото проблема не е само в изчислителната мощ, ами проблема е и в броя на данните, защото грубо казано всеки алгоритъм, ако има хикс на брой параметри, примерно 10 милиона параметра, трябва да ни поне да кажем 1-2 милиона примера. Не може и по-малко да са, но не може да са примерно 100. Това няма да е обикновено достатъчно. Но въпреки това, тези коволюционни невронни мрежи са доста интересни, защото имат страшно много сходства с зрителната система. Когато имаме няколко слоя от, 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 в тази коволюционна невронна мрежа, правени са експерименти и те се държат доста сходно с някакви части от зрителната система. Тоест, те са един доста добър модел на това как работи зрителната система. А преди няколко години имаше и а, една статия, която използва този тип мрежи, да ги сравни с суховата система и пак имаше доста интересни открития. Тоест, тук е. Това е някакво двупосочно течение на информацията, защото не само мозъка позволява на алгоритмите да стават по-добри, а също и алгоритмите ни позволяват да изучаваме мозъка. Аз в, в моята докторантура, общо взето това съм правил, различни модели, някои по-прости, някои по-сложни, на, на мозъка. Така че има го и това. И може би последното, което да кажа за... За конволюционните наборони мрежи, защо са интересни, защото те не само са по-добри и ни дават по-добри резултати, а нещ... начина по който правят нещата до голяма степен е сходен с начина по който ние работим. Защото започваме от пиксели, това е едно изображение, прино има син пиксел, кафяв пиксел, бежев в пиксел, и във всеки следващ слой се получават малко, малко по-сложни а, неща, които, които, биват разпознати. В най-първите слоеве имаме някакви такива граници между нещата, имаме линийки, хоризонтални и вертикални. В следващия слой вече имаме някакви агли, имаме някакви такива рудиментарни изображения. В по-горния прино имаме ухо, имаме някакви, някакви, други неща. И реално това е така нареченото representational learning, т.е. Нашия, нашия входящ сигнал като пиксели, не ни е толкова полезен, но ако го превърнем в нещо друго, ние много по-лесно може да извършим някаква дейност, която ни е нужна. И всъщност там е, там е големия бум на, на конволюционните мрежи и на тези Deep Neural Networks, които са дълбоките невронни мрежи. И а, може би само за... Нали, когато започват да се появяват тези невронни мрежи, и още в началото на 90-те, може би, емпиристите вече започват да напират отдолу и да и да създават проблеми на символиците, защото има и други алгоритми, примерно като SVM, support Vector Machines, които не са неврони мрежи, но пак са машин алгоритми. Т.е. Машин-лурнинга нали, е този дял, който позволява на алгоритмите да стават по-добри с повече данни. В случая, този алгоритъм поставя някаква граница между, между, две неща. Примерно това може да си го помислите като пациенти, които имат рак и нямат рак. Примерно клас 1 има рак, клас 2 няма рак. И алгоритъма, да кажем, вижда някакви снимки и решава на базата на, на, снимките или някакви други неща нали, тези пациенти как да се класифицират. Изум. И тези алгоритми в началото на 90-те малко изместват невронните мрежи стават по-популярни. Kernel Method Support Vector Machines, и всъщност те, нали, хората с невроните мрежи малко са в, нали, не са в топ форма. И а, това, което е много популярно, е също така наречения feature engineering. Тоест, а, когато имаме някаква картинка, ние реално като хора, т.е. това имаме вече малко връзка с експертните системи. Ако си спомняте Дибу, който ни нали, побеждава Каспаров, изцяло е експертната система, т.е. тук пак някой експерт казва, Примерно ще гледаме ъгъла, ще гледаме някаква друга ориентация, ще гледаме някакви такива свойства и вече на, на базата на тези свойства ще смятаме някакви неща. И всъщност тези, нали, това се използва не само за картини, ами в разпознаването в NLP, в Natural Language Processing, т.е. в разпознаването на някакви думи, в обработката на звук, на някакъв текст, се правят се правят тези Smart Feature Engineering. Тоест, нали, някой експерт казва, абе, трябва да е еди какво си, нали? Не може да е някакво произволно, а аз ще кажа какво е. А тук има комбинацията с експертните системи. Така, да, някакво значи се намесват да. вече. Да. Докато всъщност машино, нали, невроните мрежи казват, абе, мани го това. Тя невронната мрежа трябва да си го измисли сама. Не, не, може да й подсказваш, не може да й казваш нищо. И затова това се казва end-to-end, т.е. от врата до врата с едно доставка. Т.е. Ти, му даваш картинка, то трябва да ти каже, примерно това е гюле тласкачка или гюле тласкач. Приемо. Ти му даваш картинка, той ти казва, примерно пет, кое е гладен вече и така нататък. И, и реално, но тези алгоритми в началото са малко по-успешни и на приятелите с невроните мрежи не им е лесно, няма, няма финансиране, няма, няма интерес, Абе, лоша работа. И, и реално всъщност Големия, големия, пробив идва 2000, нали, така наречения хайп, идва 2012 година с има едно, едно състезание в компютърните науки, което се казва ImageNet, където има една голяма база данни, няколко милиона изображения в хиляда категории. Примерно куче, стол, папагал, нали, всякакви кола, не знам си какво си. И, и реално нали, това са тези хиляда категории и алгоритъмът трябва да разпознае какво е, какво е, това изображение. И преди 2012 повечето победители са от тези класическите машин лърнинг технологии, които нали, не включват много невронни мрежи. Но всъщност това наистина е доста ключово, че имаме тази голяма база данни. Това говорим за няколко милиона изображения. Това е доста. И другото много важно нещо са тези GPU-та. Това са Graphical Processing Units, видеокарти, които сега може би са по-популярни с биткоини и с крипто нещата, защото не се използват за майнене. Но всъщност те са много добри, защото ако си спомните, тези невронните, невронните мрежи, те имат много слоеве и имат много коефициенти. И реално, чисто, чисто математически, това, което се случва и при, и при forward propagation, и при back propagation нали, този алгоритъм, е, че трябва да се умножат страшно много матрици за кратко време. И просто тези GPU-та са много добри в умножаването на матрици. И равно през 2012-та, благодарение на тази голяма база данни, благодарение на GPU-та, един алгоритъм AlexNet, нали, всяка прилика с лица е случайна, през 2012-та реално той смазва тотално конкуренцията. Предишният най-добър резултат е 25% за грешка, т.е. всяко четвърто изображение алгоритъм го бърка, докато той го сваля на 16%. Human performance, т.е. ако това са на хора и те трябва да, да казват кое какво е, е към, е към 5,1%. И реално вече с всяка следваща година, сега в момента сме, мисля, че под 1%, даже може би по-малко, вече по-големи невронни мрежи, по-сложни невронни мрежи, просто ни размазват от бой. И реално... Нали... С този същия сет, нали така? Да, Мислях, но те са вече се правят да да... и много други сетове. Има Коко, има нали, някак прино йоло е трениран на, на колко сета, който пак е подобен, но е още по рам Да, въпросът е, че успеха на на, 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 тази точно мрежа така. зависи от това колко е голям масива с данни, с които може да работи, от които да извлича информация. Точно така. А, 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 всъщност тази градска легенда, то не знам доколко да колко е, нали, това ти да не съм роботи и прочее, на които трябва да цъкаме, че това нещо е всъщност начин, по който се захранват тези бази данни. Има, има ли нещо общо тук и не знам, що ами, да да. може би е възможност. Мисля, за това точно не съм сигурен. Но да, М -м. това е, може би е някакъв ефти начин за събиране и за лейбълване, нали, за маркиране на, на данни, защото този същия приятел Андрю Анджи, който беше в началото, той има един друг цитат, който казва, че не винаги човека с най-добрия алгоритъм печели, а човека с най-добрата база данни, защото mm. данните са изключително важни. Може би после ще се върнем и на този въпрос, но, например, yeah. някои от проблемите с алгоритмите, като, нали, например, расизъм, сексизъм, когато, да кажем, алгоритъмът разпознава някой чернокож човек като маймуна или... Mm -hmm. някакви такива неща, които не са много окей, okay. те до голяма степен се дължат на данните, които им даваме, защото алгоритмите са до голяма степен табла раза нали, mm -hmm. празна дъска и те се учат от данните, които им даваме. И наистина данните, които, кои, които са нали, обозначени и които се използват за трениране, те са доста-доста ключови. А, да не ги захранваме да с руска пропаганда през цялото време, да видим да. какво ще изплюе. Добре. А въпросните GPU-та, между другото, те не е посредствен а, продукт от, а, от изследванията с невронни мрежи? Ли са? В смисъл това нещо е разработено като нещо, което да подпомогне този вид изследване или е съвсем нещо странично, което после сме впрегнали в този процес? Интересна ми е динамиката, доколко да, да. Е тия технологични нужди, за които ти говориш, за да се а, развие теорията, а, всъщност доколко са продукт на едно и също усилие или всъщност се краде технология от други места и се... И се ами всъщност в конкретния случай става въпрос за преизползване, защото тези GPU-та графика Processing Unit, те в принцип са използвани за, за рендеринг на изображения и за, и за видеообработка, защото <съща> <съща> там има пак нужда от такъв тип паралелни системи. <съща> и всъщност реално те не са специфично разработени, а те са просто. Но това е интересен въпрос, защото в момента примерно Tesla, Nvidia, някои други компании произвеждат така наречените TPU, които са Tensor Processing Units които са сходни като GPU-тата, нали? защото Tensor е такъв математически обект, Tensor, който има някакви свойства, нали? а, който е нужен за невронните мрежи. Една от най-известните такива платформи се казва TensorFlow, точно заради това, другата е PyTorch. И всъщност има така наречените TPUs, които са такива GPU-та на астероиди, които са вече специално направени за това. Да. Така че, но да, първите GPU-та, те са просто за видеообработка. Видео Добре. И реално нали, това изглежда малко плашещо, защото тук вече в 2015 още алгоритъмът тотално ни размазва бой. Вече имаме някакви други случаи, в които алгоритмите се справят по-добре. И това е малко плашещо, нали, защото може да останеме без работа, автоматизация, криза, пак си режеме вените и още е лоша работа. Но всъщност много е важно да се каже, че повечето тези алгоритми... Аналогията може би между тях и хората е, че те са като някои от тези а, много надарените деца, които имат аутизъм, защото те са много добри в една сфера. Прино могат да разпознават картинки, могат да решават някакви диференциални уравнения, могат да разпознават нещо друго. Но ако им дадете някаква друга база данни нали, от нещо различно или някаква различна задача, която да правят, те общо взето тотално ще се провалят, т.е. те не могат да генерализират много добре и все още са силно, силно лимитирани и идиосинкратични, специфични за някаква конкретна задачка. И тук има някакви доста забавни примери за така наречените adversarial attacks. Т.е. това са такива, може да си мислите малко като оптични иллюзии, примерно, за алгоритми. Т.е. например, тази картинка, YOLO, я разпознава като панда, добавяме някакъв такъв шум визуален, и за вас това пак е буквално една и съща картинка, прилича на панда, няма никаква разлика, само че алгоритъмът изведнъж решава, че това е гибон. Същото нещо може да се направи с ротация. Примерно това е лешоят, завъртаме го малко и получаваме изведнъж оранготан. What the fuck? <laughs> Тук имаме това е, няколко гледал Силициевата долина, има един такъв сериал, ако не е малко inside joke. А, супер добре. Тоест, това не е хот дог, защото това е нали, алгоритъмът, който Джин Янг, един от главните герои, прави. Казва дали едно нещо е хот дог или не е хот дог. Тоест, това е малко като персептрона. Mm. Нали, само две неща може да прави. И това не е хот дог. Фотографа го заснема от друг кавил, и изведнъж става хот дог. И реално има доста такива примери, не само визуални, но примерно <към> с звук може да се направи. Примерно Петко говори и разпознава Петко променя се нещо съвсем моничко и изведнъж казва, това е лелята на петко, а не петко, примерно. <сък> и, и реално такива примери ни показват, че не само, че алгоритмите не могат да генерализират в други задачи, но и в една конкретна задача те може би не я научават точно както нас, ами нали, да го кажем на по-прост език, назубрят някакви неща, защото тези алгоритми буквално виждат милиони, милиарди пиксели и те може да научат някаква статическа зависимост, статистическа зависимост, която ние не можем да видим, примерно. И реално все още сме далеч от алгоритмите, които наистина могат да генерализират лесно, нали? И в, и в една конкретна задачка, и между някакви други задачки. Mm -hmm. Така че все още ще, ще имаме работа за 5-10 години, може би. След това ще видим. Може би. Защото вече има и алгоритми, които може да програмират. Прино казваш му, тук нали, има доста програмисти, Казваш му, искам функция, която да направи едиквоси, и това ти изплюва нещо, което не е перфектно, ама е доста близо и трябва малко да си поиграеш само с него. Така че програмистите не са също защитени още да му мислят и те. Да, да. А, имаме ли още нещо за показване? Ами, последно, да може би с леко над, надникване в бъдещето, имаме това видео от нашия приятел Иван Мъск от Neuralink с тази маймунка, която сега ще се учи да играе на някакви компютърни игри с джойстик. Това е един порт, нали, такова като фоника, където и дават някаква течност, която е сладка, която тя харесва. Тоест, това е като минималистичен банан, може да си го мислите. И реално маймуната сега се, нали, се учи как да, как, да, как, да мърга, как да, мърга джойстика и като го мърне правилно получава нали, някаква награда. Обаче в, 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 същото време тя е чипирана, но не с 5G чип, ами с мозъчен, с мозъчен чип. Не с Pfizer, да. Да, не с Pfizer. И, и реално в, в, в този момент една невронна мрежа, не биологична, ами изкуствена невронна мрежа, получава сигнал от главата на маймуната от нейните неврони, обработва информация и се научава да прави така нареченото декодиране, декодинг или четене на мисли. Тоест, в зависимост от активността на, на, невроните на маймуната, тя взема някакво решение. Дали, дали да мръдне нещото наляво, дали да мръдне нещо надясно. Но нали, в, в, момента маймуната още се учи. Може би колегите от апаратната му от малко да превъртят, съвсем малко напреде. Така, още маничко, още маничко. Стига, стига. Сега вече маймуната изцяло с мозъка си контролира, контролира това нещо. Тоест няма, няма никаква ръчка. Тя се държи но това е просто за, за наградата. Тоест, вече само с четенето на чипа на невроната информация, маймуната успява да, да, да мърда тези неща. И може би, ако колегите върнат някъде, е, е тук имаше картинка на самите неврони, малко по-напред, малко по-напред, още, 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 още. Ето, тук, може би, да. Ето, това е, всяка една линика, е един неврон, всяко едно такова пикселче е, когато неврона е, е бил активен. Тоест, тези данни от, от Чипа се четат, включително аз в моята докторнатура съм записвал доста, примерно към 350 неврона едновременно по, по, по същия начин. И тези неврони, тяхната информация се чете и алгоритъма решава това нещо на къде да мърда. Което това е някаква забавна играчка, но всъщност приложението на това нещо е, примерно, хора, които са парализирани, могат да мърдат крайници. Или примерно, някакви хора като Стивън Хокинг, които нищо не могат да мърдат, с мозъка си, примерно, може да пишат, могат да правят някакви mm -hmm. неща. И това реално един тип приложение, друг тип приложение, защото това е четене на мисли с отгледна точка на нещо моторно. Само, че ние може да четеме мисли, така че примерно да разбереме, ако някой е депресиран, ако не се чувства добре, ако има някакви други проблеми. Т.е. има наистина доста, доста приложения. И може би, да, може да, да продължим с дискусията в нали, невроните мрежи, свързани с обществото има според мен е доста интересни Да, неща. той има, има, има редица проблеми, включително и нали, обичам да завършваме изложение с видеа на мъчение на животни. Нали, както, стана, както стана ясно, тия маймуки са страдали малко, но пък да, науката явно изисква и, и такива жертви. Това е съвсем друга дискусия, естествено. А, окей, а, първото нещо, което може би искам да адресираме с теб е, а, сега ти Нали, ясно става, че в, в, изложението ти, че все повече се налага а, да имаме не само софтуерни, но и хардуерни иновации. Нали, необходими са все повече и повече изчислителна мощ, за да може да стигнем до това заветно място, където имаме General AI, нали, нещо, което е по-добро от, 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 самия човек. А, обаче тук се намесват някои други неща. Има закона на Мур, например. Имаме, имаме чисто физически ограничения. Как ще се, ще се справим ли с този проблем по някакъв начин или, това е естествената граница, която не можем да преминем по някакъв начин? Еми, това е да, доста интересен въпрос, да, наистина, защото закона на Мура наистина казва след нали, какъв период от време се отвоява броя на транзисторите за единица площ. Само, че вече достигаме някакви лимити, например, транзисторите започват да стават с големина на атоми очевидно не може да ги направим по-малки от атоми, така че там има някакъв лимит. Другото, другото, което е, че нали, за да ви дам някаква идея за размери, за параметри и така нататък, в човешкия мозък, т.е. В, .е. в дрозофилата, която е една мушичка, има към 100 000 неврона. В мишката, нали, обикновената мишка, има някъде към 100 милиона неврона, но и малко малко. В човешкия мозък има към 100 милиарда и нали, към тези 100 милиарда неврона всеки неврон има някъде към хиляда, няколко хиляди връзки синапси, които образуват други неврони. Т.е. нашия мозък има към 100 трилиона синапса, което е доста. Но GPT-3, който е а, такъв трансформер модел, за който нямахме време да говорим, но това е един от последните писъци на, на, на мозъка като на изкуствения интелект като архитектура. И той всъщност има 100 милиарда параметра. И GPT-4 ще има 100 трилиона параметра. Тоест, това говорим за нещо колосално. Тоест, това при някакви такива мижеви лаптопчета, даже много тези мижеви лаптопчета няма да събере. Трябват ни някакви гигантски GPU-та, на които само за да заредиш този модел, ти отнема супер много време. И равно това до някаква степен води до факта, че някакви хора, които са учени и други хора не могат да се занимават с тези алгоритми, ами само големите компании като Google, mm. като OpenAI могат, могат да ги тренират. Друго нещо, което е интересно, че от енергийна гледна точка, примерно GPT-3, който е алгоритъм, който беше генерирал двата текста, които видяхте в началото, за да се тренира един такъв модел, са се отделили 85 тона въглероден диоксид. GPT-4, който ще е следващия, говориме вече за 10 000 тонове въглероден диоксид, защото GPU-тата за да, за да върткат, те изискват огромно количество енергия. Което това за да това... свърши каква работа точно? За да се умножават Към... матрици. Реално, за да М -м. се тренира модела. Т.е. първо да се заради модела и след това тези милиони, милиони примери, даже милиарди примери, да могат да се заредят в модела, да се направи back, back, propagation, частта всичко. И реално това е също проблеми за криптовалутите и за криптокопането, защото тези неща наистина поглъщат огромно количество енергия. Тоест .е. имаме yeah. връзка с, с природната среда, и от друга гледна точка, нали, този скейлинга, не може да, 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 да продължава безкрайно. А да се върнем и на, и на, и на хардуера. Има нещо друго интересно, което е лимита на, на мисля, беше на Вон на Нойман, където голяма част от енергията всъщност се използва за да заредиме нещо в паметта а не е директно, а не се използва директно тази енергия за някакви операции. Ами, приятно, за да посочиме към някакъв обект, да го заредиме, да го върнем обратно. И всъщност, реално, така се губи, губи доста енергия. Докато, примерно, нашия мозък, буквално с няколко вата енергия, може да функционира доста mm. дълго време, mm. да, да прави математика, изкуство, вицове, всякакви неща. И всъщност, дигиталните системи са доста точни, доста нали, акуратни, но са изключително енергийно неефективни. И всъщност биологичните системи са доста по-енергийно ефективни и могат да правят и някакви интересни неща, но да, като цяло имаме някакви лимити, защото не може да продължаваме безкрайно с този тип модели и с този скейлинг. Добре, а, една, една, потенциална... Боже, пак, се, пак ли почвате се базикате, момчета? Внимавайте. а, а така. <laughs> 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 Това е де-факто more is more. Повече, повече. Да, е да. повече. -добре. добре, при положение, че ги има тези ограничения, видно е необходима нова революция, но от нещата, за които много се говори, имали сме даже събития по темата, е квантовите компютри. Те изобщо част от играта ли са или работят по толкова различен начин, че, че не играят тук? Ами те наистина работят по много различен начин от нормалните компютри и даже имам един приятел Uh, който също завърши само че в, в, Кембридж, в това другото гадно място, преди и преди няколко време, докторантура и той примерно се занимаваше с една компания Cambridge Quantum Computing, където пишат софтуер за квантовите компютри. И има хора, които вече предлагат така наречените квантови невронни мрежи, но проблема там е по-скоро с самите квантови компютри и е по-скоро проблем на материал сайенс, на, на инженерството, да се направят достатъчно стабилни така наречените кубици, mm -hmm. които са гръбнака на, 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 квантовия компютър. И там все пак сме далеч от това да имаме някакъв стабилен размер, който ни позволява да правим интересни неща. Но Dead Being Set, нали, това, взимайки това, това, предвид, те са много интересни, защото квантовите компютри и алгоритми могат да, могат да правят някой тип операции много по-ефективно от стандартните. Прино, ако търсиме някои от хайпер параметър на тези модели, т.е. това не са тези коефициенти, там и примерно колко слоя да има, колко неврона да има, каква mm, архитектура mm, да има, mm. има някакви методи за, регуали, за regularizing, т.е. как да не да, да генерализират по-добре, квантовите компютри могат да ги намерят много по-ефективно. Mm -hmm. И реално наистина може да са гейм чейнджър до някъде, но мисля, че... на все още е рано се каза, да се каже, да. Там Добре, е... а, а, сегашните конвенционални системи, като GPT-3, ти каза огромен въглероден отпечатък, енергийно неефективни и прочее и прочее, но а, всъщност цената не си ли струва? Колко всъщност е умна тая машина и каква се, хипотетично тук трябва да си изберем евентуално, каква цел си, са си така поставили изследователи. Колко е умен GPT-3? или както пита тук един от нашите гости, по-умен ли е от един среден футболен ултрас хулиган? <съща> ами, от гледна точка на правопис и съставяне <съща> на някакъв текст, може би е по-умен. От нали, по-глобална гледна точка, за съжаление не е още или за радост, може би. Защото всъщност, GPT-3 отново е а, модел на езика и той примерно не може да кара колело, не може да пише уравнения, не може да прави някакви други неща, които нали човека би могъл да прави всичките тези различни неща в рамките на един ден, например. Mm. И всъщност GPT-3 до голяма степен Google имат и някакъв комерциален интерес там, за да могат да. Създават някакви продукти, те от които имат нужда, но наистина все пак е, е доста впечатляващо. Например, има опасения, че сега с GPT-3 и 4, когато децата трябва да пишат някакво домашно някакви съчинения, просто отиват, дават му няколко думички и то ще им напише съчинението, което ще е горе-долу окей и ще, и ще премине теста на Тюринг и госпожата ще каже окей, нали? Да. И да. това е, нали? Някои хора са. Но това и може би ни казват, че не сме достатъчно изобретателни като хора и в образователната система. Mm -hmm. Ако хората имат такива. Смяташ ли, че може да се стигне до, до един момент, в който. Сега, това, това са и сценарии от, ако ще, фантастични книги и прочее, но ако разполагаме с достатъчно така, голям масив от данни, една много сериозно ефективна невронна мрежа, а, която, се, която се самообучава, а, чисто на концептуално ниво възможно ли да се стигне до там, че една такава машина да може да взема. Uh, така да взема по-добре от нас решения за самите нас, <рък> отколкото ние го правим. Сега знаем за нашата си способност да се самозалъгваме често пъти в, uh, в нашите решения. Зна, мислим си, че нещо е добро за нас, а всъщност не е. Uh, идеята е тук дали, дали един подобен алгоритъм би могъл да бъде впрегнат в това да uh, действително да ни помогне да вземаме малко по-генерални по решения, а не просто да се справяме с някакви рудиментарни задачи. Ами, според мен е... Отговорът е със сигурност да, ако става въпрос за нещо чисто статистическо. Т.е. примерно. Нещо, което е измеримо нещо, което да, е да се да нещо да е да е quantitative, Тоест, примерно как мога е да е да пари, как мога да натрупам повече е маса, как да да съм да успешен в е, срещите да представителите на е да е да е че теш мислите на да <сък> И живота. И да примерно да примерно това може да е да е да е да кажем, да <сък> реално, нали, по-добро Нали, там вече влизаме в някаква по-философска mm -hmm. и психологическа тема, защото доброто нали, не винаги може лесно да бъде измерено с някакви числа. Да. Но ако въпрос е, мисля, че нещата, които могат да бъдат измерени, със сигурност да. Сигурно да. Включително и как да станем по-богати и прочее. Нали, <laughs> но тук, тук действително ролята на импута е изключително важна. От масива данни, с които работим, от това да колко статистиката, която имаме като нали, акумулирана до колко... А, дали, някаква реална картинка на това, на което, на това, което, на това което се случва. А, в този смисъл според тебе, кои са най-големите рискове, аз те чух тук, като даваш интервю на колегите журналисти, всъщност обясняваш точно за един алгоритъм, който се предлага в, в съдебните системи вече, да се определи някой дали е по-склонен да, към реабилитация или всъщност а, дали, да се отново да извърши престъпление. А, какви други такива примери се сещаш и, и те защо, защо се случват тия грешки всъщност? Заради ами, ли е точно? Да, да, това е интересно. всъщност. наистина, както казах ти, в американската съдебна система вече се използват такива умни алгоритми за осъждането на някакви хора или поне за решаването или да бъдат пуснати, пуснати под гаранция или не. Друг такъв интересен пример е Google имат една платформа, която се казва Word Тоест, Vec. Т.е. тези имат някаква дума и я вкарват в някакво много високо пространство, където то може да бъде представено като Uh, векторен обект, нали? няма много значение и примерно, там може да се види uh, този, тази тенденциозност, предразсъдъци в данните, например ако в Word2Vec платформата, нали, защото векторите те имат някакви конкретни свойства, могат да се събират, могат да се изваждат, може да ги умножаваме uh -huh. и ако се вземе да кажем вектора, който е за думата доктор и Извадиме мъж, думата мъж и добавиме думата жена, получаваме медицинска сестра, което mm -hmm. очевидно не е окей, okay, защото нали, алгоритъмът си мисли, че нали, всъщност, жените трябва да са медицински сестри, а не могат да са лекари. Има и нали, някакви други такива примери, където просто а, тенденцизността и нали, предразсъдъците, които имаме, директно се вкарват в а, самия алгоритъм. И много от големите компании, включително а, Google, Face... OpenAI, Facebook, има цели екипи, които се занимават с етичността, с а, нали, това как да премахваме тези проблеми, защото Google, например, се използва и такъв алгоритъм да назначават хора. И да. той, разбира се, е дискриминирал също хората, които обикновено има дискриминация, например, жени, хора от някакви различни раси, хора, нали, които имат да. свойства, които не са директно свързани с работата. И това наистина е някакъв проблем а нали, защото някой тук ще каже какви са те джендърски работи, глупости, <laughs> нали, това може да, може да се види в някакви други направления. Прино, когато се вземат медицински решения, нали, когато кажем някой дали има рак или няма рак, някой дали трябва да подлежи на определена операция или не, защото това няма да е много далече в бъдеще, даже вече се случва. И тогава наистина ще е важно да знаем как, какви данни даваме на този алгоритъм, как го тренираме и всъщност един доста голям съвременен и интересен дял от Artificial Intelligence, изкуствен интелект, е точно а, прозрачността на алгоритмите. Тоест, mm. те не просто да работят и да ни дадат някакви числа и проценти, ами да знаем как работят, точно какво се случва yeah. зад нали, котията в черната кутия. да знаем наистина точно какво става, а не просто да получаваме някакви числа. И това наистина да са доста важни yeah. теми. От важните теми все пак ще направя реверанс към един ваш познат, както се е наименовал нашия, нашия зрител тук. Доста специализиран въпрос, така че вероятно от програмистите. Така, изкуствените невронни мрежи, главно на хеп рули се базират първо? Добре, това er доста HEP, е доста. Супер, супер. Добра ами Хеп. Доналд Хеп, той всъщност не, е, не е човек на изкуствения интелект, ами е, ами е, ами е бил, а е по-скоро бил... Такъв а, човек, който се занимава с а, neuroscience, нали, с невронаука, но също mm -hmm. с принципа на хеп, той на английски има една много лесна мнемоника, която се казва fire together, wire together. Тоест, когато невроните са активни заедно, връзките между тях стават по-силни. Приемно, mm -hmm. когато видя петко и знам, че после ще отидем за бира, тоест обикновено ще за бира. Се, нали, двата неврона, един, нали, кажем, неврона петко и неврона бира, започва да имат силна, силна връзка помежду си. Внимай с аналогиите. Ще... Че... <laughs> нали, това, е, това е принципа на ХЕП. И там вече има някаква темпорална асиметрия, времева. Тоест, трябва този неврон да е бил активен преди първия, но за да отговориме на човека, на който е задал въпроса, като цяло не, но има хора, които се занимават с, точно с това да използват Bio... те се наричат biologically plausible, т.е. биологично вероятни алгоритми, които да са не просто нали, нещо да работи, ами да е направено по начин, който да е съвместим с биологията. Но... То тук има е, допълнителен въпрос към този, дали използват биологични невронни мрежи, биологичните невронни мрежи, дали използват принципите на Shannon Theory of Information, което пак не знае какво е. Добре, супер. Ами това е доста интересен въпрос, супер. Значи Шанън, Шанън, Клод Шанън, той е бил нали, учен, който инженер, който се е занимавал както а, тюринг с а, някакви различни колове и брейкването на, на, на колове, чупането на колове. И той много се интересува от това, Аджиба, какво е това информацията, има ли то почва у нас, как може да бъде у, у количествено. И всъщност а, информацията между две неща, нали, Шанън Information Theory, Mutual Information, който е най-интересният, може да си го мислим като всеки е чувал за корелация. Нали? Прино обиквено хората, които са по-високи, имат и по-голямо по тегло от някой, който е прино много, много нисичък. И информ, mutual information е начина по който а, това нещо да се направи максимално абстрактно, защото корелацията взема предвид само линейни неща. Но ако има някаква много сложна зависимост корелацията, например, Pearson или Spearman correlation коефициентите, те няма да могат да я е захванат. Докато Mutual mm -hmm. Information може да хване арбитрарно сложни а, връзки между обектите. И всъщност в, в биологията, например, един много як пример, е когато се а, нали, когато се, се вземе да кажем някакъв зрителен а, такъв сигнал или слухов и се взема а, активността на невроните, всъщност се оказва, че невроните Кодират информацията по такъв начин, че да максимизират информацията между сигнала и тяхната активност. Тоест, mm -hmm. това наистина е някакъв принцип, който се използва. А също и в невроните мрежи имаме, нали от, от information theory имаме доста неща. При например, OKL, Divergence, някакви такива неща се използват. Но да, и в невроните мрежи и в биологията доста хора се занимават с това смисъл. Mm. С сравнително популярно. Добре, още един малко специализиран въпрос с извинения към хората, които не се нуждаят от повече такива, но граф uh, Neural Nets, някои от хората тук се поти от две седмици и се опитва да ги разбере. Имаш ли така... някакво просто обяснение защо е то граф Neural Nets и как работят? Ами граф Neural Nets, не знам в смисъл, според мен е, ще... Не... Ще отида още на лекция. Трябва, трябва да имам поне някакъв, някаква дъска или нещо такова, но бих предпочел за някой, който са му интересни такива неща. Има няколко такива блогове на хора. Единия се казва Крис Ола. o l a -H, който прави ревю на, на, всякакви, на всякакви такива нови неща. Има един Майкъл uh, Нилсен, който също се занимава с такива работи. Така че ако ги последвате в а, Twitter или в а, Facebook или някъде друга, да най-вероятно ли визите ви, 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 техния блог, ще има добро обяснение. Също DeepMind имат много добри лекции в YouTube, така че ако потърсите граф с DeepMind в YouTube, ще ви излезне до... Защото много тези неща, според мен, поне аз съм доста визуален човек, трябва да се видят <сък> нали, за да, човек, за да придобие някаква представа. Защото ти трябва да го визуализираш, може да го хванеш после след събитието <сък> и на една салфетка да се опиташ може, да, може да, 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 да. на обяснение. да. Okay. Алгоритми, измислени от алгоритми. Можем ли да впрегнем силата на GPT-3 или GPT-4 или каквото там предстои, за да усъвършенстваме същите тия невронни мрежи, от които той самия е изграден? Това е също много яг въпрос. Ами има едно нещо, което се казва Auto, auto ML, нали, автоматичен машин лърнинг, където точно някакви такива неща могат да се случват. Защото Начина по който параметрите се учат, т.е. това са коефициентите, които ги показвахме на тези матриците, там горе-долу е ясно. Но има един така наречените хиперпараметри, които са, както казах, броя на слоевете, броя на невроните, има едни други параметри, learning rate, колко бързо да учи. Това са всякакви такива, които не са, не са директно коефициентите където други алгоритми може да ни помогнат да достигнем до тях по-бързо. От гледна точка на, може би, ако човек има предвид не просто оптимизиране, ами някакви нови типове алгоритми, това също до някаква степен е възможно и може би интересно. Например, има алгоритми, които може да виждат от видеоданни да изведат законите на Ньютон, да кажем. Тоест, гледат как се движат някакви планети и ти дават нюмерикли, нали, като, чист, като с някакви такива числови стоености, ти, ти дават горе-долу законите на, законите на Ньютон. Има и така наречените... Това мет... ги открива от нищото. Да, от, от, от да просто от, Просто <сък> от видеодатата. Има и, има, и такива мета, мета, алгоритми, където един алгоритъм друг учи друг алгоритъм. Това принос използва в... Ние не, не стигнахме от там, но в reinforcement learning. Нали? Това е друг дял от mm -hmm. AI, който е много интересен, който пак е заимстван директно от биологията и от не е така популярния Павлов, Иван Павлов, където а, всъщност не казваме директно на, на мрежата да при, но трябва да предвидиш това. Нали, това е правилния отговор, това е грешния отвор, ами просто му даш като наградки. Смисъл, нали, mm. Както маймуната по същия начин и алгоритъмът сам трябва да разбере каква е структурата, какво трябва да направи и там има такива типове мрежи, които могат да се обучават една друга и да правят някакви интересни неща. Но да, със сигурност съществуват такива работи. Да. Uh, дамата на слайда за конволюционните невронни мрежи беше Мари Кюри. Или бъркам. Има въпрос тук. Да, Със тя, са, да, си, тя да, да. Добре, окей, да. Okay, само да го махнем от, от това. Uh, дали си търсиш работа за един стартъп, питат. Мисля, че си... Еми, може да, може да обсъдим, добре. Окей. Да видим, не знам, има, има, има страшно много въпроси и се, и се чудя от къде да го захвана. Добре, нека да, а, нека да направим следното нещо. А, кажи ми според теб, а, сега ти, ти описа няколко много хубави примера за, а, за, за приложения на AI, които се, които се използват в момента. А, в така, близките, близкото бъдеще, в, в, в рамките на нашия живот да го сложим е условно 50 години, ако продължавам да се храня по този начин какво потенциално бихме могли да видим като приложение. Mm -hmm. okay. В смисъл, докъде може да стигнем с една технология, доколкото можеш изобщо да екстраполираш в рамките на 50 години как биха се развили нещата, без да приемаме, че ще има някакъв рязък, революционен скок в някаква технология. Mm -hmm. Така okay. както се okay. развиваме в момента линейно, след 50 години какво бихме могли да видим? Ами, нещо, което е интересно според мен е, е а, в Персоналното здравеопазване, personal health и personal enhancement, т.е. това нали, как да подобряваме живота си по някакъв начин. Mm -hmm. Защото не трябва да забравяме, че ключовите такива шара на сол, перче нали, съставки в изкуствен интелект, са пред, предимно предимно данните, нали, самия алгоритъм, но данните наистина са доста важни. И в момента. Нали, аз нямам, аз съм малко ретроград и имам такъв механичен солник, но много хора, да кажем, имат такъв Apple Watch, Xiaomi, всякакви различни други сензори и тези, тези неща събират огромно количество информация. И според мен е с... Също нали, говорим и за някакви по-специализирани случаи, например, хората, които имат диабет, вече имат такива сензори, които могат да са 24-7, намерят нивото mm. на кръвта. И според мен данните, от тези сензори, ако се съберат в, в, някакви... А също и наскоро ми имах едно предложение за работа, където да а, хора, които имат тремор, т.е. Паркинсон, някакви такива, пак носят такива сензори. Т.е. всичките тези данни, ако се вземат, анализират се, обработват се, използват се алгоритми, според мен може да има доста интересни, тук говорим и за Next Generation Sequencing, т.е. Illumina, нали, секвенирането на геномите. Това е буквално е точно sweet spot на, на алгоритмите на Artificial Intelligence, Big Data. Може да се направят доста интересни неща от гледна точка на здравеопазване. Т.е. примерно да ни предложат начин на хранене, ама не доктор Радева или доктор Енчев, ами някой, който наистина знае какво се случва. Да. Могат да ни предложат нали, начин това как да спиме, а, това е каква терапия, примерно, нали, сега COVID вече малко е на втора линия, но все пак още го има малко. И примерно да ни кажат за, за този тип пациент, примерно трябва да вземе дексаметазон, а не някакъв друг да. кортикостроид, примерно. Тоест в Personal Health, там може да има наистина доста интересни приложения. Mm. Според мен е това е едното. И всякакви други сфери, където има голямо количество данни, кои които се събират в момента или вече има събрани. Но, нали, това е най първото което ми идва на yeah. No. Yeah. Uh, Добре, uh, що се отнася до професиите, които в най-близко бъдеще биха могли да изчезнат? Програмистите ясно, че са аут uh, до някакво време, но... <laughs> А, какво, какво друго потенциално виждаме, че, че е застрашено? А, особено когато говорим за креативните професии. На мен това ми е, това ми е много интересно, тъй като ти показах художници. А, музика така и не пуснахме, а можеше и може би трябваше. И а, текста също е доста впечатляващ. А, застрашени ли са точно тези креативни професии, които считаме, че си принадлежат на нас и са наш домейн, а, според тебе И може ли да се стигне от там, че ние вече виждаме, че не ги разпознаваме? А, Ами, тук, мислиш? тук може би е също... Въпросът е свързан и с... А, супер, да. Чакай да... Не, yeah, да, yeah, тук, да. Да. Си Всъщност въпросът е свързан и с това, нали, какво, каква е дефиницията за изкуство и какво е просто entertainment. Според мен, е, нали, някакви неща, които са истинско изкуство, може би ще отнеме някакво време, но нещата, които са по-скоро някакъв тип entertainment, примерно някакви по-прости... А, защото, да кажем, по, по песните там има буквално четири 4 4 акорда и mm. може да си ги въртиш както искаш и даже вече има такива алгоритми, които му, които му даваш някакви такива е, думи и ти създава песни, примерно, на някои от е, там Ники Минаш, е, нали, някакви mm. такива, които са по-популярни и реално, според мен е за ентертеймент и за някакви неща, където хората наистина е по-скоро за забавление, а не толкова изкуство. Там мисля, че ще са по-успешни. Но да не Имаш казваме голяма дума. Масовата култура ще да, стане жертва на това нещо. Защото, за защото... тя е много по-податлива на статистически а, анализи. Защото очевидно, ако едно нещо го харесват много хора и той има някаква сравнително проста структура, <сък> не е чак толкова трудно да се произведе масово. Така че там би могло, т.е. в някакви, да кажем, по-песни, някакви дизайн на някакви неща. Примерно, ти си дизайнер и искаш да си направиш някакъв дизайн за рекламата, примерно на Айран или на нещо си, не знам, наскоро mm -hmm. да пиха Айран. И примерно, алгоритъм можеш да му кажеш, сега вече има и такива семантични неброни мрежи, където даже няма нужда от картинка, просто му казваш, Айран, яко, готино нещо си, то примерно ще ти направи mm -hmm. нещо горе-долу, кое което да изглежда okay. окей. И примерно, да. За, да кажем, това са хора, които занимават с дизайн, реклами по мен те също са доста застрашени. Hmm. Hmm. Но да, в смисъл като цяло, дори, дори учените, в мисъл, има, има вече небронни мрежи, които могат да решават уравнения, да съставят уравнения. Така че, нали за програмистите, вече казахме, шофьорите, да не говорим за всичките а, лелки и чишковци в администрацията, които примерно hmm. пренасят данни от една таблица в друга. Това мисля, yeah. че съвсем, съвсем скоро съвсем. съвсем скоро. Да, ще останат само масажистите, вероятно, защото няма как, нали, водопроводчици и прочее. Неща, където има нужда от декстерити. Не, в... А, а, всъщност едно от най-впечатляващите неща при, при, алгоритмите, които ги наблюдаваме в момента е способността им всъщност да иновират по някакъв начин. Сега друг въпрос е въпросът колко иновират, имайки преди, че, както ти казвате, работят на базата на някакви статистически анализи, конвенции културни, ако щеш. Всъщност може ли да се стигне до там, а, че и там ли сме вече, че един алгоритъм Буквално, добре, направим аналогията с Пикасо, примерно. Човека може да рисува прекрасно, реалистично по всички конвенции на каквото и да значи класическо изобразително изкуство, но изведнъж решава, че ще ги начупи тия неща по различен начин. Не ето ти кубизъм, да речем. И нали, така култивира един съвсем различен вкус, естетически. Ей, ай е там ли е в момента? Може ли да създаде нещо ново, което да не се базира на вече известните ни вкусове, да речем, а, а, а буквално да иновира в, в, в тази сфера? Как мислиш? Ами според мен е, да, със сигурност е възможно. Друг е въпроса, нали, защото дори, дори тези така наречените иноватори, те в първите няколко години никой не е чувал за тях и реално отнема време това да стане нещо yeah. масово. Така че то даже може и вече да е факт, но просто да не знаем за него. И, защото наистина има нали, картините, кулко, които ги показахме, има два алгоритъма. Един е GAN, нали, които са General Adversarial Networks, другите са Variational Autoencoders, там буквално им даваш Някакъв инпут и те го раздюркват малко, както казва Дани Кирилов, и от другата страна излиза нали, нещо различно там. Да. Ако си поиграеш достатъчно, наистина може да стане нещо много-много различно и много интересно. И, например, точно тази картината, която е, тя е от една обикновена картина и е някакъв стил и това е, нали, е стайл трансфър, пренасенето на стила, само че освен трансфер, може да се направят и някакви пермутации, така че да се получи и mm -hmm. нещо ново със сигурност. Така че mm -hmm. да, според мен вече става, но просто може би не са достатъчно популярни. Интересно неща. е как се развие регулаторната рамка в това отношение, тъй като, а, не знам, аз, аз поне си мисля, че а, а, стоиността на дадено произведение на изкуство е пряко свързано с факта, че то е плод на човешкия труд. В крайна нали, ако, ако нещо е плот на машина или на алгоритъм, това по някакъв начин, мисля си, чисто нали, човека като консуматор на този продукт, веднага би го обесценила. В момента, в който разбере, че то е, е... Ами това е много интересен въпрос, защото тук пак опираме до въпроса за това какво е стойно. Защото така наречените NFT-та, non-fungible tokens, те може да са изцяло синтетично направени, да. но то, то са и е друг въпрос, че до да голяма степен може и това е някаква пирамидална схема. но... Да. Примерно някои от тях буквално могат да струват десетки милиони, въпреки да. че са направени, но ако се има предвид чисто естетически, дори там реално нали има, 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 има някакъв такъв елемент, нали когато да кажем в супермаркета, някой път ти е по-приятно да си поговори с някой като ти чекира mm -hmm, краставиците или олиото, mm -hmm. не те са много скъпи, и не не, нещо друго хлябоприятно <laughs> и реално а, нали някой път дори да има такива self-checkout машини, където може да отидеш някаква хора предпочитат да, нали, да, да, си, да си поговорят с някой, така че реално може и от тази гледна точка, защото хората ще имат някакво съчувствие и съпричастност, но да. чисто естетическа гледна точка, ако се направи един контролен експеримент, където не знаеш, нали, както сега видяхме какво да. се случва, реално да е, е, човек може би няма да му пука много. Да. Но да, представям да... си просто, че хората биха искали да знаят. Нали, това ми е, да, това, да. това, това ми е мисълта. Сега ясно е, че е, нали, картини, рисувани от хора след 200 години, само хипстери ще си ги купуват. Между другото, да, да. извинявай, точно сега се сетих, но не знам дали ще <сълт> може да го, да го пуснем на време. Сигурно ще стане много сложно, но може след това в паузата. Наскоро бях в, в, в Барселона, на не в къща на Бойко Борисов. И бях в... Има, има там е музея на Галди, т.е. Галдиан правил много, той е такъв каталунски архитект. И в къщата на Гауди, съвсем, съвсем накрая, има една като стая за преживявания, но не е това, което си мислите. В смисъл има просто такива като екрани. И там един а, турски такъв а, програмист, нали, човек, който се занимава с AI, е взел много сканирани снимки от работата на Гауди и е, е направил един такъв immersive experience, нали, 3D, виртуална реалност, направо страшна работа, точно с инспириран от Гауди. Да Изглежда mm. много яко и може би в паузата, ако мога да го намеря, може да го пуснем хората да го видят. Mm. Тоест не в паузата ми, в края. Където точно според мен се има артистичен елемент, въпреки че човека не е артист сам по себе си. Да. Тоест може би е ден, но да. Но пък едновременно с това е разпознаваемо, че е продукт на, на, на тая типична по конвенциите на Гауди, така както си представям, че на да, Ван Гог може да изградиш точно, точно един свят, да, който да, да наподобява неговите картини. Но не картинни. е просто една картинка, както беше тук, ами защото той прави определен тип форми, при него е много важно като, като пипнеш къщата да се чувства по някакъв начин, да имаш някакво усещане, как да. се движи въздуха. И реално това според мен е, турският приятел доста добре го е пресъздавал, това не е просто картинките, ами цяло, цялото усещане, което е доста Трудно мен. Добре, кажи на изпроводяк ти какво с какво се занимаваш е, в момента? Чисто научно. Чисто научно. Ами, в момента се опитвам да довърша една статия, която ми е от е, докторантурата, която е точно за това как мозъка обработва информация, нали, слуховата кора и как може да се приспособява към различни типове е, среда. И да разпознава един и същи глас, един и същи тип звук. Иначе професионално в момента работи в един стартъп, където се занимаваме пак с, е, с дигитални двойници на някакви е, реални обекти. И от тези дигитални двойници използваме всъщност пак нали, Machine Learning AI да извлечеме някаква информация, която да е полезна. Нали. Mm -hmm. mm -hmm. Алекс, благодаря ти много. Благодаря ти е за Александър. Мър. Мърси. Хубав. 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 Само това да ви бъдам. Ей, yeah. Шадо. Hey, Добре. Ами, видяхте колко е дълбока заешката дупка. В крайна сметка, надявам се, ви така вдъхновили да, да се заровите малко повече в материята. Аз със сигурност ще го направя. А, ние ще продължим в рамките на месеца да си говориме за човешкият мозък. Като следващото ни събитие е, ще го покажем е ли. Да, ще говорим за паметта да memory remains, биология на забравата с биолога Богомил Пешев. Интересна тема, вероятно по-близка до, до хората, които не са програмисти. В, в публиката ще си говорим не толкова за това как помним, а за това защо и как забравяме. Така че на 16 марта, отново в 7 часа, отново на тази сцена призвам ви да си купите билети, дигитални или физически. Ще се радваме да ви видим тук. Между времено в рамките на Месеца на Мозъка, знаете, произвеждаме всякакви други неща, правиме подкасти и си говориме пак по темата. Отново за всички вас, които си правите труда в тия студени вечери да идвате на живите ни събития, само за вас има отстъпка за нашия рацио пас. Един готин начин да ни подкрепите, си вземете една зверска отстъпка за всичките ни събития за напред. В рамките на една астрономическа година. Може да отидете на този адрес Имахме QR код едно време, нямаме сега, нали? Така няма да го сканираме. Да, да, RATIO SEASON PASS с 10 лева от отстъпка, с код ROBOT10. Друг начин който да ни подкрепите, разбира се да ни подкрепите в сайта Patreon. Просто да идвате на събитията, да говорите за нас, да споделяте снимки или просто Бога ми да говорите за наука. Това са а, всичките наши платформи и неща които правим. Да, са. Извинявай само още едно нещо, точно за, за Patreon, значи според мен е аз нали, не съм част от рацио професионално, така че нямам нали, интерес, но според мен е, пичовете наистина са много яки и Patreon е точно такава платформа, където хора, които се занимават с изкуство, с наука, с някакви такива неща може да бъдат подкрепени. И това е буквално на цената на един дюнер на месец, Мисъл, не е много, заслужава си. И в хората, които са в, в Patreon с нали, най-малкото дарение, което е този дюнер, нали, не е финансово аналогично. Uh, има, има един канал Discord, нали, което е така система като Slack за изпращане на съобщения, за дискусии и там мисля да стартираме един канал точно за, за изкуствен интелект, machine learning, където да обсъждаме някакви стати, може би да се виждаме, да участваме, има някакви а, състезания, където... така че ако на хората тези неща са им интересни и биха искали да се включат, наистина силно ги съветвам да подкрепят нашите приятели и да продължим дискусията там. Thank you, sir. Merci. Мерси много. Достъпът от Discord сървъра е нещо готино. Между защото там може да си говорите с всички нас. А, така че, да, това е още едно от гъдълчета, които получавате като наш патреон. А, това беше всичко от нас за тази вечер. Както се казваше в едно друго популярно предаване, аз бях Петко Желязов. Желая ви хубава и спокойна седмица. Чао. Мерси.